Новата ни поредица с моя приятел. Я дай таблета, бе. Дебе, закриваш камерата и това ще бъде нашето оцеляване на Майнкрафт в истинския живот, защото не става. Мартине, ще те оттепи, ако дай то таблет. Ма то няма предна, няма етапа. Дай, бе! Дебе, виж! Няма тази камера. И... Пускай ли не се обърнеш, да се виждаш тебе. И... Нема да играм. Добре. Дай това е Ultra Survival. Сега. Епизод 7. Да, вижте, още един шишко къде снимал. Ето и гнита пачки, къде карат смотаните тупинетки. Ще изтрия този клип, не знам защо, но ще го изтрия. Базикам се и няма да го изтрия. Дай по таблет. Няма що да го изтривам, защото ето моя приятел и това е в Майнкрафт. Просто ние сме в истинската версия, ние сме построили всичко това, само че сме на един такова, как се казваше? Сървър. Много готин. Сървър, мап. Ние сме го построили този мап и това ще е за целия клип.